ЦСКА победи Добруджа с минималното 1-0, непосредствено след като шампионатите по света се рестартираха. Трябва ли да бъдат доволни в ЦСКА? Трябва ли да бъдат доволни треньорски щаб, ръководство, играчи, най-вече, разбира се, феновете? Може би да, от една страна, от която бихме погледнали, че това е втора победа за ЦСКА. И може би не, в случая това, което най-вероятно ще преобладава сред реалните отзиви на база играта и представянето и на база убедителността или по-скоро в случая неубедителността, с която ЦСКА спечели мача. Разбира се, тук не е идеята Христо Янев да бъде остро критикуван, тъй като разбира се твърде малко време е начало на ЦСКА, но от друга страна много хора, наистина много хора искаха да видят едно затвърждаване на това, което Янев, несъмнено и разбира се състезателите на ЦСКА направиха като добро впечатление преди 2 седмици срещу сигурно 20 пъти по-добрия отбор от Добруджа, този на Лудогорец. Тогава матчът завърши при равенство, тук завърши 0-1, но разликата в представянето на ЦСКА в двата матча бе наистина осезаема. Всъщност мотивацията не трябва да бъде в случая по-различна, защото ЦСКА е в толкова неудобна ситуация, че всяка една победа, включително такава срещу Добруджа, трябва да бъде приемана по изключително важен начин. Настройката да бъде на максимум. Не се съмнявам, че това в някаква степен е било така, но ЦСКА в крайна сметка не показа нищо или почти нищо от това, което трябва да показва на база най-вече традициите си, на база поне част от играчите, които във всички случаи за български стандарти представляват някаква класа. Това може да се види лесно и в, ако не с просто око, то дори в статистически източници като Трансфермаркт. Нищо подобно. ЦСКА можеше спокойно да загуби този матч или ако да речем, ако не точно този срещу Добруджа, с тази игра можеше да загуби немалко мачове в първа лига и страшно много мачове в Европа. Там, където след няколко месеца ЦСКА ще има нов стадион и хората ще искат единствено и само да играе отбора в Европа и даже всъщност не единствено и само. Да печели купи тук и да играе в Европа. Подобно нещо към момента изглежда много далеч във времето. Ако ЦСКА се стабилизира на този етап, когато сме 19 октомври, ЦСКА ще има достатъчно време и да се класира в Европа и да зарадва привържениците си с стабилизиране тогава, когато започне да играе на новия стадион, да има много добри емоции, но същевременно към момента това не изглежда никак лесно изпълнимо. И ЦСКА не направи почти нищо от това, което много привърженици искаха да видят като промяна под ръководството на Христо Янев, тогава когато макар и не с пълния си състав в двуседмичната пауза, тъй като ЦСКА все пак има част национали, ЦСКА не показа това. Притеснителното от тук нататък е как ще продължат червените. Христо Янев има във всички случаи да оправя много спортно-технически, а и вероятно не само такива проблеми. Христо Янев обаче същевременно трябва много сериозно да помисли каква ще бъде визията му от тук нататък при червените. Докато е старши треньор на ЦСКА. И най-вече от сега нататък в следващите няколко месеца, защото те ще предрешат най-вероятно както бъдещето, поне краткосрочно, разбира се, на самия отбор, така и неговото в ЦСКА. Недобро впечатление, поне на мен, ми направи така може би 10 на минути преди или 15 преди края на матча пускането на типичен централен защитник, какъвто е Теодор Иванов, за сметка на Леандро Годой. Подход, който изключително в последните години се вижда от български треньори. Най-вече може би е забелязван в националния отбор. Националният отбор най-вероятно е като резултати, поне, ако не е друго, най-слабия български отбор.
Често подобен прием се вижда в ЦСКА. Притеснителното е, че това се вижда при пореден треньор. И какво би трябвало да означава, знае единствено Янев, най-вероятно го знае и щабът му, но в очи на хората, които го гледат отстрани, не се вижда да означава нещо, кой знае колко добро. Защото Добруджа е отбор, който трябва да бъде смачкан по абсолютно всеки един параграф от ЦСКА, дори в един лош ден на ЦСКА. И ако тези два отбора се бяха срещнали преди 15 или 20, да не говорим пък преди повече години, един резултат от 2 или 3-0 в полза на ЦСКА, дори като гост, можеше да се стори дори като компромисен. В момента част от феновете на червените ще се радват на 0-1, леко притваряйки очите си от това, което са видели на терена. Друга част пък сигурно ще мислят по начина, по който го виждам аз. Трета част ще бъдат по средата, но едно е ясно. От тук нататък трябва, и не само от тук нататък, много отдавна в ЦСКА трябваше да има промяна. Много хора смятат Христо Янев за точния човек, за точната промяна, за точната вълна, която да донесе промяната. И той трябва да го покаже. Не мисля, че той може да го покаже, колкото и дребно в случая да звучи това с тази смяна. Аз искам да опиша един цялостен процес. Трудно може да го покаже с смяна, е толкова пасивна и дори толкова пасивен на моменти стил на игра, който не мога да твърдя дали е така породен от насоките, които Христо Янев е дал на своите футболисти, но във всички случаи можем да допускаме, че тук има нещо компромисно. Тъкмо напротив, ЦСКА трябваше да излезе и да направи всичко възможно, пак казвам, да смачка противника, дори и да загуби. Аз съм убеден, че хората след толкова много загубени точки едва ли щяха да имат огромни проблеми, да бяха загубени още точки, но да се беше видяла една 5 или 10 пъти по-агресивна игра. Вместо това бе постигната една победа по шампионски, така наречена, която можеше да свърши работа на отбори като Левски или Лудогорец, например, които са твърдо в борбата за титлата, но ЦСКА аз съм на мнение, че малко е на кантар дали в момента трябва да преследва точки или трябва да преследва добра игра, защото тези две неща са свързани и защото с такава игра ЦСКА със сигурност ще губи. Ще губи точки, ще губи треньори, ще губи доверието, ако има изобщо още какво да се губи като доверие от страна на феновете. ЦСКА трябваше да покаже съвсем различна игра, а Христо Янев, повтарям го вече няколко пъти, трябва, според мен, а и не само, да помисли как ще продължи от тук нататък като път. Резултатите са неконтролируеми понякога, но пътя, по който ще тръгне даден треньор, зависи само и единствено от него.